Здравейте! Както знаете, всички BMW-та имат един куп датчици за какво ли не, които улесняват работата и показват кога е време за проверка на даден елемент от автомобила. Има един датчик, който показва датата, в която трябва да минете технически преглед, и когато дойде тази дата, датчика светва в жълто, а след като изтече съответния месец става в червено. Сега ще ви покажа как да го занулим. Трябва да запалим автомобила. Ето този червен датчик за сервис, който свети в червено. От бордовия компютър с стрелката нагоре отиваме в менюто за Service Info, задържаме бутона докато календара се покаже на таблото. Месецът е 11, в който трябвало да мине технически преглед. Сега е януари 25 и затова свети в червено. За да го занулим, или по-скоро да въведем следващата дата, в която трябва да бъде извършен технически преглед, сменяме датата нагоре с стрелката от бордовия компютър. Ще пренесем датата с 12 декември 25 година. Надолу и нагоре. След това с бутона за бордовия компютър натискаме веднъж и системата рестартира календара, като следващата техническа проверка е за декември 25 година. В началото на декември датчика ще светне в жълто, за да ви предупреди, че е време за технически преглед. Това е за BMW E91, E90 конкретно, 2-литров дизелов мотор, 163 конски сили. Важи и за други подобни мотори, които се влагат в единиците, и в менюто на X3 е същото. Така че пожелавам успех с рестартирането на датчиците. Лек ден!